компания България е изключително чест и привилегия да приветстваме на борда много специални и забележителни наши гости. Сред нас днес е отборът, който ще представи България на европейските игри за трансплантирани. Вашето пътуване до тук е свидетелство за силата на човешкия дух и чудесата на съвременната медицина. За вашето участие в европейските игри е истински триумф на живота, надеждата и втория шанс. От името на авиакомпания България и целият екипаж днес ви желаем успех в състезанията. Продължавайте да вдъхновявате всички нас със своята воля и постоянство. Много ви благодарим, че избрахте да летите с нас днес. Насладете се на полета до Лисабон. Здравейте, скъпи хора! Време е за трети сезон на подкаст Бъди светлина. Тази година българският отбор за трансплантиране в Португалия извоюва цели 16 медала и направи едно рекордно постижение за България. А днес сме поканили именно менеджера на този отбор, който ще ни разкаже какво е било цялото събитие, какво е да преживееш тези игри, какво е да си менеджер на толкова трансплантирани хора и как като цяло от трансплантациите и от донорството има огромен смисъл. Приятно гледане! Здравейте, скъпи хора! Време е за трети сезон на подкаст Бъди светлина, като в първия епизод ще се върнем за кратко на европейските игри за трансплантирани в Португалия, като наш гост е днес именно нашия менеджер Ани Пеева. Здравейте! Здрасти, Ани, която така изнесе огромна част от административната част на тези игри, а и не само беше основна подкрепа и тепърво ще чуем повече неща от нея. Здравей, Ани! Здравейте отново! Как се чувстваш за пръв път в този подкаст, като вече веднъж си била отстрани на него? В интерес на истината много комфортно, защото дойдох и попаднах на едно много комфортно място, което е свързано с работа с деца, които са лишени от родителска грижа по една или друга причина. И всъщност мястото, където се намираме, предразполага към много приятен разговор в семейна обстановка. Така че супер. Радвам се. Интересно ще ми бъде и твоята гледна точка относно трансплантираните хора и всичко останало свързано с темата общо взето. Като за кратко, ние сме те поканали общо взето и за основното събитие, което беше през лятото, което бяха европейските игри за трансплантирани. Ти беше наш менеджер. Аз от моя име искам да ти благодаря за цялата работа, която свърши. Знам, че тя никак не е малка и че наистина беше много лесно. Сега, като цяло, нека започнем с това какво представляваха тези игри за тебе и как ти лично ги преживя като менеджер на отбора. Какво представляват за мен? С една дума няма как да ги определя, но това е празник на живота за мен. Истински празник на живота, защото на това място се събират хора от много държави. Това са хора с различни трансплантации, с бъбрек, черен дроб, сърце. На това място идват хора, които са донори. Те също участват на такива игри. Идват техните приятели, семейства, други подкрепящи. Всъщност е една голяма общност, която подкрепя каузата за органното донорство. И да си част от един такъв форум е много, както и приятно, така и вдъхновяващо, защото виждаш, че хората са се обединили около това да има живот. И докато има живия живот е при нас, до тогава и можем да творим хубави неща на този свят. Абсолютно. В този смисъл наистина много вдъхновяващо за мен. Това не са първите игри, на които аз присъствам като тим менеджер. През годините съм била тим менеджер на отбора и в Италия, и в Финландия. Финландия 2016 година. Всъщност в Финландия беше моето първо участие. Основен виновник за това беше Евгений Георгиев, който днес не е сред нас, но той беше човека, който ми показа пътя, който ми разказа какво е това и всъщност в повечето случаи няма кой да поеме тази доброволческа роля, защото тя е изцяло доброволна. И трансплантираните се обръщат към свои близки приятели, които да ги подпомогнат в този процес. И така се озовах аз заедно с тях в Финландия. Какво представлява точно това да си менеджер на един отбор?
Общо взето, на първо място организираш целият процес по регистрацията на спортовете, съответно настаняване, изисквания, ако има някакви допълнителни към храна и така нататък. Всичко това минава през тим менеджера като организационна работа, която не се случва в рамките на месец. Тя се случва много месеци преди самото провеждане на игрите. Организацията е доста голяма, защото е свързана с така множество етапи и стъпки, които се преминават през целият този процес, за да може да се случи накрая така, че всичко да е регистрирано както са пожелали трансплантираните атлети и да се случи така, както те са, за което са отишли там. Добре. Представлява ли един вид като тежест това да минеш през всички тези стъпки, било то и на логистика, и на обратни връзки, пращане на имейли? Не точно тежест, но е ангажимент, който си е сериозен ангажимент. Общо взето отнема време и човек трябва да отдели това лично време, за да свърши тази работа. Както казах, това е доброволна работа. Никой не очаква за това да бъде овъзмезден по някакъв начин, но реално аз съм овъзмездена, защото виждам след това радостта, удовлетворението на всички, които са участвали. Разбира се. Целият отзвук, който се получава в обществеността след провеждането на такива игри. Това е целта. Да може да се случва нещо, което обединява трансплантираните и да се случва още нещо, което да показва на обществото, че този проблем е изключително важен и че ние трябва да сме съпричастни, защото никой не е застрахован. Утре всеки може да бъде от другата страна и колкото повече говорим за органното донорство и трансплантациите, особено за България, толкова по-близка става тази тема до всеки един от нас. Можем да кажем, че се изисква и до някъде посвещение за тази позиция. Да дадеш доста от свободното си време, от личното си време. Да, така за това нещо. Един леко, може би, провокираш въпрос. Би ли станала пак менеджера на отбора, ако се наложи? Значи, не съм го споделяла до момента, но когато се върнахме от Лисабон, бях много изтощена. И ти знаеш, пътуването закъсня, съм полета и така нататък. И на сутринта само се обърнах към моя съпруг и му казах: повече не искам. Но разбира се, човек в такъв момент е леко афектиран и така. Но разбира се, бих поела тази роля отново. Разбира се, че бих я поела. Бих извървяла този път отново с всеки един, който иска да бъде част от отбора и който иска да бъде част от тези игри. Защото ние сме на тази земя не само за да потребяваме определени блага, ресурси и така нататък. Ние сме на тази земя за да даваме. И ако искаме средата около нас да бъде по-добра, ние трябва да сме активни участници в този процес. Не можем да изискваме само от държавата и от останалите. Трябва да изискваме от себе си, а като започнем да изискваме от себе си, започваме да даваме повече. Да. Има си доста неща, които ние сами като хора да свършим. Абсолютно. Реално, твоят живот по някаква част е свързан с донорството и то така доста сериозно е свързан с донорството. Може ли да ни разкажеш как се случи това нещо? Както казах аз преди време, каузата за органното донорство дойде и намери по някакъв начин моя съпруг по стечение на обстоятелствата. Така се случи в неговия живот, че се наложи да бъде трансплантиран не веднъж, а 2 пъти. И няма как. Това са много така, как да кажа, сериозни катаклизми в живота на един човек. Няма как да не съм съпричастна към целият този процес. И пътя, който съм изминала заедно с него и с семействата ни и близките ни, не е бил лек, но в никакъв случай това не означава, че човек трябва да се отказва. Винаги има възможност да видиш, че нещата могат да се случат и по друг начин.
И винаги има възможност да срещнеш хора, които биха ти помогнали да извървиш този път малко по-лесно. Така, връщайки се назад, така са се случили и нашите срещи с лекарите, които са ни помогнали, за да може Георги днес да е трансплантиран и да има втори шанс за живот. И не само това, на вас като семейство, на двамата, наистина да сте вкопчени в тази тема и каквото може да давате. Като информация, като всичко останало. Да, тази информация, това, което по един или друг начин ние сме видели, сме се срещнали като проблеми, предизвикателства и възможности, разбира се, ние се стараем да го споделяме с възможно повече хора, защото тази информация, всичко това на нас не ни е нужно да си го държим за нас. Всичко това е необходимо на другите, които имат нужда от това. Да. Аз обикновено трансплантираните питам тук, в тази ситуация, какво се случва, но за първ път сега искам да задам на въпроси на човек, който не е пряко трансплантиран, но е пък пряко вързан с темата. Какво се случва дълбоко вътре в теб, когато преминете през тези неща? Какви неща преживяваш? И всъщност как израства човек по този начин, чрез такова тежко изпитание? Ами, честно да си кажа, когато си в този водовъртеж, така да го наречем, човек не си задава много този въпрос. Какво чувства точно и след това как е израснал. Човек много не си дава сметка за това, защото реално в тази ситуация ти се стремиш да направиш възможно най-много, за да подобриш по един или друг начин състоянието, в което се намираш. Не знам как да отговоря на този въпрос. Честно да си призная, наистина не знам. Дали съм израснала по някакъв начин? Вероятно да. Може би съм станала по-търпелива, защото когато човек има здравословен проблем, може да прозвучи една идея по-грубо, но когато човек има здравословен проблем, в един или друг момент разсъждава малко по-егоистично, защото той има нужда от повече в този момент. Да. То не е целенасочено, то не е за да се държиш нарочно по този начин. И близките в този момент трябва да са една идея по-разбиращи, една идея по-търпеливи, за да се премине през всичко това нещо малко по-лесно. Ще да питам, може би частично ми отговоря на следващия въпрос, който бе как в една такава, дори, може да кажем в вашия случай, дори безизходна ситуация, как успявате да се съберете и да излезете от нея? Тук ще споделя, то е колкото смешно, толкова е реално, нали, това, което съм казала, но имаше моменти, в които Георги наистина се чувстваше така физически изтощен, доста физически изтощен. И в този момент ти не можеш да седнеш да съжаляваш един човек в никакъв случай. Съжалението не би помогнало. Да. И в такива моменти съм му казвала, злото никога не умира. Георги винаги подхожда много иронично към себе си, винаги е саркастичен, така към такива подобни ситуации някак си намира изход по този начин. И така, това се превърна едва ли не като едно мото в тия моменти, но злото никога не умира. Но всъщност волята никога не умира. Волята на човек да остане, да продължи напред, да се създава отново, да помага на другите да се реализират, да води активен живот. Волята никога не умира. Страхотна история. С голяма доза хумор може да кажем, Абсолютно. че преминавате през тези неща, доколкото и аз ви познавам и двамата. Съм сигурен, че има доста такива забавни моменти, Абсолютно дори когато ви е било така. най-тежко. Знаем, че всъщност Георги е един от най-активните българи, които след своята трансплантация, след своите 2 трансплантации спортуват. Ти може ли като човек, който е близо до него и наблюдава целият процес и на възстановяване след това и до
всичките му успехи, които е постигнал на европейски спортни първенства, да кажеш всъщност колко е важно човек да спортува след трансплантация, не просто здравословно, а чисто психически как се отразява това нещо. Разбира се, че е важно. То, реално погледнато, спортът е важен и за всеки човек, но конкретно в случай за трансплантираните, аз твърдя наистина, че това е активност, която помага чрез движение, чрез насочване на енергията в друга посока, да се възстановиш психически, физически, емоционално. Нещо, което е достъпно. Спортът е достъпен. Спорта може да бъде в различни посоки, такъв, който ти пасва на теб като натура, като възможности. Има и човек може да се избере. Да. Винаги можеш да намериш клуба, треньора или приятеля, който да ти помогне да спортуваш, да се движиш. Това ти помага да попаднеш и в една друга среда, извън тази, в която се намираш в ежедневието, сред други хора. И това обръща погледа в една друга посока. Защото да се вглъбиш само и единствено върху това, аз съм трансплантиран с определени нужди, които трябва, нали, да се съобразяваш по някакъв начин, как задоволяваш и как работиш и как се храниш и всички тези неща, спорта позволява да попаднеш в друго измерение. За някои хора това може да е музиката, за други може да е творчество в друга посока. Но конкретно при моя мъж това беше много благотворно. И амбицира го за още и за още. Като казвам за още и за още повече живот, защото активността поражда още по-голяма активност. Прекрасен отговор. А ти имаш ли любим спорт? Аз по-скоро съм привърженик на спорта, който не е колективен. И в повечето случаи тренирам у дома определени упражнения. Признавам се, че напоследък не ми се случва много често. Но няма да се оправдавам. Защо? Добре. Защото това са си оправдания. Когато човек има желание, винаги може да спортува. Преди време така наш гост беше фитнес инструктора. Ачо. Ангел. Да. И той тогава в подкаста обясни, каза, пак се заговорихме за спорта и каза, сега съм се отпуснал, но ето обещавам, че от другата седмица почвам. Да. И по-късно го проверих, наистина беше почнал. Ето обещавам тук, че от другата седмица или айде от 1 май започвам да тренирам. Ние ще се чуем да проверим. Разбира се, даже може да дойдете да снимате. Добре. Той толкова години е спортувал, няма как. Да. Леко отклонение. Добре. Сега ние си заговорихме за тези неща, за трансплантациите и така нататък, но за да има трансплантация е много важно да има и донорство. Разбира се. В какво състояние е през твоите очи донорството днес? Като знаем, нали, горе-долу проблемите и всички неща свързани с него. Ти как го виждаш към днешна дата в България? Моя поглед може би ще бъде по-едностранчив, защото аз не съм пряко ангажирана в процеса по органно донорство, но да кажем така, аз виждам едно общество, което познава проблемите на донорството. Проблемите в смисъл такъв, какво е това донорство, защо е необходимо, трябва ли да сме съпричастни, как можем да бъдем съпричастни в този процес, искаме ли да сме съпричастни. Смятам, че нашето общество е наясно с всичките тия въпроси. И смятам, че през последните години се случват доста събития, които помагат на обществото да бъде по-добро. Да. Точно така, да се информира по-добре. Като цяло смятам обаче, че, и това не е само мое мнение, че трансплантациите в България са твърде малко. Свидетели сме на много наши сънародници, които търсят възможност за трансплантация в чужбина.
бъбречни трансплантации, сърдечни трансплантации. Белодробни в България не се правят, както всички знаем. Не от вчера се правят трансплантации в България. Да. И си мисля, че тъй като не от вчера се правят трансплантации в България, то у нас има опит, има експертиза, има лекари, които знаят как да ги правят. И смятам, че към този процес трябва да се приобщават още специалисти, млади специалисти, които искат да останат в България, защото както всеки занаят, и този следва да се предава на следващите поколения. Абсолютно. И другото, което смятаме, че нашата изпълнителна власт и колкото и през последните години да сме в един водовъртеж на непрекъснати избори, но управлението в България трябва да си даде ясна сметка, че актива у нас това са хората. Актива у нас, след като са хората, колкото по-здрави са те и по-сигурни се чувстват в нашата държава, толкова по-голям актив ще има и самата държава. И тук е мястото да апелирам към малко по-активна работа на нашите управленци и необходимостта от това да решават реалните проблеми и да се обграждат с активни, можещи изпълнители, които могат да решават тези проблеми. Дай Боже, всички Дай това Боже. се надяваме. В тази връзка има един списък от чакащи, който по последна дата, по-скоро ти можеш да кажеш колко са, защото си говорихме предварително. Да, тази сутрин проверих, значи към 5 ноември общото число, мисля, беше 840 души записани в листа на чакащи в България. Но не веднъж сме си говорили, че това не е реалната бройка. Да. Особено на хора с бъбречни увреждания, които има и такива, които не подозират, че имат такава увреда. Има и такива, които изобщо не се вписват в тази листа, защото знаят, че процесът след това по трансплантация в България отнема много дълго време, търсят възможност да се трансплантират навън. Защото диализата, хемодиализата, аз съм свидетел, че да, тя е алтернатива на това да остане жив, но качеството на живот, което предлага, далеч не е това, което би имал един човек, ако бъде трансплантиран. И по тая причина много хора не се вписват в листата, търсят възможности за трансплантация навън. Други пък, може би, не са информирани адекватно какво биха могли да направят в тази връзка. Страхуват се, има и такива, които приемат трансплантацията като нещо, което след това ще им попречи да живеят нормално. Така че в тази посока също може да се работи. А какво конкретно би казал на хората, които нямат алтернатива и тяхната единствена алтернатива е този списък на чакащите? Знам, че не е лесно да се говори на тази тема, защото... Да, наистина не е лесно, но... Тук наистина ме хвана неподготвена, защото... Но най-важното, което могат да направят всъщност е да бъдат активни сами за себе си. Да търсят възможностите, да вярват на специалистите, да се доверяват на лекарите на първо място, защото това не е... Да имаш нужда от трансплантация не е като да изпиеш 2-3 билки и да си помислиш, че нещо ще се случи. Или да чакаш процес. Чудо по Коледа. Нали. Това е процес, който е многостранен. Изисква и твоята активност, изисква твоето участие, изисква твоята информираност и отговорност към самия теб. Защото ако ти не се информираш на време и не разполагаш с критична маса от информация, която може да ти
да те осветли какво се случва с теб в един или друг случай, няма как да си помогнеш. Затова аз апелирам към активността на хората и самоотговорността им към самите себе си и да търсят информацията на правилното място. От лекарите, от хора, които са минали по този път, които могат да им помогнат. По стечение на обстоятелствата познавам много трансплантирани в България. Всеки от тях е готов да помогне. Всеки от тях е готов да сподели с нуждаещ се къде и кого да потърсят, към кого да се обърнат. Така че това бих казала. Благодарим за прекрасния отговор. Сега един по-положителен въпрос ще ти задам. Той е вече към трансплантираните. И то е именно към тези, които участваха на европейските игри за трансплантиране в Лисабон. Може да се обърна сега към тях. И въпрос точно какво би им казал няколко месеца след като вече минаха игрите? Подготвяте ли се за Дрезден? Това бих им казала. До година са световните игри в Дрезден. По-до година има европейско първенство в Холандия, точно така. Много се радвам, че бяхме заедно в Лисабон. Всички от групата, не само на трансплантираните, всички, които бяхме заедно. Много се радвам, че бяхме заедно и надявам се и всички, които бяхте за първи път с нас, да сте усетили тържеството на живота, което се случва на такова място и да пожелаете отново да бъдете част от всичко това. Аз ще го изгледам и през онази камера другия път, за да мога и аз да го усетя, но благодаря за което, защото като участник, дебютен участник, за мен също беше, как да кажа, едно нещо, което ще помня цял живот. Нещо, което буквално като отидеш там ти променя мирогледа, виждаш, че има много като тебе. Трудно е, ако не видиш тези неща, да гледаш положително, ако не си трансплантиран, имам предвид, защото там ходят дори хора, които са на диализа. Точно така. Да. И буквално един празник на живота, приятелска атмосфера, в игрите се усеща едно спортсменство. Въобще е прекрасно събитие. Абсолютно. Място за подкрепа, която всъщност обръща мирогледа по един или друг начин. Дай Боже да има повече такива събития, участия в бъдеще. Сега, за съжаление, има един участник, който няма как да види това видео. За съжаление, той вече не е сред нас. Говорим за нашия приятел Евгений Георгиев. Но ако може той да види какво би казал на него. Той е много активен. Един от първите, които така... Всъщност той е човека, който запали Георги да търси такава информация за тези игри, да участва на такива игри, покрай тях двамата и аз. И много ми се ще по някакъв начин да... Той няма как да види видеото, разбира се, но близките му... Да, разбира се, по някакъв начин е за напред да бъде с нас, защото енергията, която е създала през годините, да повлече хора със себе си, тя трябва да продължи. За мен това не трябва да се изгуби в пространството и всъщност, както той запалил Жоро и Огнян, и след това Ирен, и след това всички вас, които бяхме заедно в Лисабон, така това нещо трябва да продължи. Това наследство е много ценно, защото една такава общност не се гради лесно. Доверието трябва да бъде между вас, разбира се, на лице и другото, общата кауза и общото послание, което искате да отправите към обществеността, може да го градите заедно. А пък колкото повече сте, толкова по-добре. Бих добавил думите и то да бъде над всичко. Разбира се. Пише, че донорството е живот.
и така нататък. Защото това е основната тема, заради която ние отиваме да покажем, че всъщност след трансплантация, ако много хора се страхуват, че може да им стане нещо след трансплантация, имам предвид, след като трансплантацията е успешна, имат няколко месеца и така нататък, защото трансплантацията не е просто операция, тя е труден процес на възстановяване. Не само на физическо възстановяване, и на психическо възстановяване. Периода, който се изминава от това да разбереш, че имаш такъв сериозен проблем и се налага да търсиш, да чакаш за трансплантация по-скоро, той не е лек. Със сигурност е съпътстван с много въпроси, които си задаваш. И разбира се, физическото и психическото възстановяване е много дълго и след самата трансплантация. И съм сигурна, че всеки трансплантиран много често си задава въпроса в началото: ами ако се повтори, ако се случи, ако не се случи и така нататък, то това е съвсем естествено и разбира се, в тази връзка също смятам, че психологическата подкрепа у нас е тя отсъства. Под една или друга форма отсъства. Специално за трансплантираните отсъства по един или друг начин. Всеки по някакъв начин се спасява поединично, а пък тя е необходима. И участието в тези игри даже може да го приемеш и като един вид такава терапия. Абсолютно. Терапия. Защото виждаш, че всъщност живота продължава. И то може да продължава много хубаво. И можеш да правиш още много неща. Това ми бе идеята да кажа, че след трансплантация живота продължава по един невероятен начин. Абсолютно. Ние с Георги сме си говорили, че когато сме преминали през това нещо, може да преживеем и да усетим неща, които другите хора трудно биха преживели по този начин. Да оценим живота някакси много повече, когато той е бил на работ нас да си отиде. Важно е да споменем, че България не просто участва на тези европейски игри за трансплантиране, а то участва много активно и с медали, защото в категория бели дробове и сърце България, ако не се лъжа, беше на второ място с 11 медала. Точно така. За зрителите, които не знаят, на европейските игри имахме едно първенство за бъбречно, чернодробно трансплантирани и едно първенство за сърдечно и белодробно трансплантирани. И всъщност таблицата на медалите показва точно това. България е на второ място по завоюване златни медали в първенството за трансплантиране сърце бял дроб, което можем само да се гордеем. Което е голям успех. Абсолютно. Да. А общо имаме 16 медала. Общо имаме 16 медала, точно така. Поздравления за всички, които спечелиха тези медали. Страхотно е, че бяхме заедно там. Добре. Сега, вие сте преминали през много неща. Мога да питам какво ви даваше сила, коя беше вашата опора в цялата огромна битка, която вие сте водили с живота? Георги е много силен. Аз винаги съм споделяла, че той, колкото и да му било трудно физически и емоционално, той никога не е изпадал в такива крайни състояния, в които да се откаже. И всъщност, когато ти го виждаш, че той не се отказва, ти няма как да се откажеш. Това дава сила на теб? Абсолютно дава сила. Сега, сигурно аз на него съм давала по някакъв начин по същата сила, но когато виждаш един човек, който не се отказва, който напредва, може да е с много малки стъпки, защото в един момент нещата се случват много бавно, обаче това си е пътя, който си го поставил като крайна цел. И няма как да се откажеш. Добре, страхотен отговор. Има ли според тебе сила отгоре, която ни помага? Бог, който не ни оставя да стоим в трудностите сами? И вероятно е така. Има сила, която ти дава изпитания, със сигурност. Но заедно с тях и изхода. Има сила, която по някакъв начин ти показва къде е изхода.
в тези неща много трудно можем да се набъркаме, смятам аз, но това, което можем да направим е, както казах и преди, да продължим да даваме от себе си. Когато даваме от себе си, и на нас ще се даде. Между другото, в момента цитира библейски стих, което е, да. И много бих добавил, че е много важно през целия процес да бъдем благодарни, дори когато ни е най-трудно, защото винаги има за какво да намерим да благодарим. Най-важното, че има близки, които ни подкрепят. Аз пак ще използвам момента да ти благодаря пък за твоята подкрепа и всичко, което даде за тези игри. Защото не всеки би го направил, не всеки би се занимавал с тази част от работата. И за нас е радост, че именно ти пък беше първия наш гост от трети сезон на подкаста. За мен да съм тим менеджер на отбора е, както казах, и вдъхновение и всичко, но за мен е възможност да контактувам с други такива като мен, които помагат. И виждаш как различни хора се включват в този процес. Виждаш как една кауза сплотява хора с различна реализация, с различни каузи, с различен бекграунд. Обаче те са там, когато трябва да бъдат там. За мен сътрудничеството между хората е нещо много важно. В случая говорим за едно огромно международно сътрудничество. Смятам, че това да се кооперираш с хората и да работиш по общи теми дава много решения. Дава решения, за които ти не си предполагал в своята си среда, че можеш да ги измислиш и да достигнеш до тях. И е ценност да участваш в такава общност и да си сътрудничиш с такива хора, да видиш техните препятствия, да ти споделят как са ги преминали, да ти разкажат защо при тях трансплантациите се случват по-добре, пък защо при нас не се случват. Голяма ценност. А мога ли за финал да попитам, кой беше твоя специален, твоя най-запомнящ се момент от тези игри в Лисабон? Всички моменти са много специални с всеки един от вас, защото всеки един от вас е достигнал до там по различен начин. Много се зарадвах, когато Евгений спечели своя медал. Той спечели златен медал по тенисна маса, като победи трима с по 3-0. Зарадвах се, защото всички знаехме неговото състояние в този момент. Зарадвах се и на Симо, с който така, имахме малко препятствия и с логистика и той в един момент не се чувстваше много добре и много се зарадвах, когато той също надскочи себе си. И контактуваме се от време на време. Аз го виждам много мотивиран за игрите в Дрезден. Зарадвах се и на медалите на моя мъж. Разбира се, аз в него не съм се съмнявала изобщо. Там със сигурно казваш. Абсолютно. Зарадвах се и на новите ни участници, които бяха за първи път сред нас. И Наталия, която има златен медал по бадминтон, и Хриси, и на вас двамата с Сачо и Влади, въпреки че не успяхте да завоювате медали, но аз видях истинско желание от ваша страна и така всеки от вас си прецени стратегията за следващия път, да кажем. Ако пропускам някой, моля да ме извини. Ирен, която тя пък е страхотна, вдъхновяваща млада дама, която не се спира. Активна, спортуваща, сияеща, страхотна жена. И всички подкрепящи, които бяха с нас. Това е страхотна ценност.
Направо, като ги спомена сега, всичко мине на мен така. Една картинка с всички участници, което беше страхотно да го живеем там и на живо и сега да си спомня за това. Въобще виждаме колко много ни дава живота след трансплантация и как с всички хора, които бяха с нас, с хора, които виждаме тази подкрепа, която ни дават. Когато ние се състезаваме и те викат отстрани какво е чувството всъщност. Аз за себе си мога да кажа, че всъщност направих и така доста добри приятелства с едно семейство от Англия и даже за мен, като човек, който не спечели така медал, по-скоро си направих една реална оценка, както бих казал тук националния отбор на България срещу Ирландия, като завършиха 5-0. Аз не че паднах 5-0, но така имаше още какво да дам от себе си като подготовка. За Дрезден и аз се готвя. Живот и здраве. Да. Но идеята ми е, че много по-ценни са именно тези срещите с хора там, които си разменяте информация, както и ти сподели, които наистина това е може би най-големия подарък, който ние може да си вземем от такива игри. Като цяло и в живота, именно взаимоотношенията с хората. Разбира се. Много ти благодаря за твоето участие. Аз благодаря. За всички разкази и ти пожелавам занапред много усмивки и много прекрасни моменти. И ще се видим в Дрезден. Със сигурност очакваме повече хора, дай Боже, от България в Дрезден. Надявам се. Благодарим, че бяхте част от нашия подкаст. Благодарим, че гледахте този епизод и продължаваме напред с трети сезон, като те първо предстои да разкажем още няколко много интересни истории. Благодарим, че ни гледахте. Евгений Георгиев from Bulgaria. Браво! Браво, Евгений! Бате голем сигера! Шампионе! Thank you. And in the air, the fireflies are only light in paradise. Show the world.